Здравейте на всички, аз съм Светкавицата БГ и това е едно информационно видео да ви кажа, че това е откриването на моя канал. В този канал очаквайте редовно качване на клипове и аз само ще строя и ще играя различни игри, но няма да оцелявам на Survival и някакви други такива. Само ще строим и може в коментарите да ми давате някакви идеи, когато, например, построя едно нещо, да сложа нещо върху проекта ми. И тук само ще строим. И това няма да е много дълго видео. Това беше само информационно видео. Очаквайте клипове, може утре или днес. И мисля, че това беше от видеото. И надявам се да ви е харесало. Абонирайте се и чао!